Интерски. Браво! Аплодисменти за тях. Сега очакваме Демо Тима и Снежния балет. Можете ли да познаете как? Вижте ги, те очакват вашите аплодисменти. Хайде, Демо Тима, ако ме чувате, покажете какво можете. Прекопни. Това е. Трябва да ги попитам дали ще ми разрешат да покажа тази стойка на колегите с комиците. Не се очудвайте, ако видите следващия петък по този начин да се появим на сцена.